Започваме да правим един от най-любимите ми браунита. Това представлява. Аз съм го изпекал в много приятна форма с аблео долу. И ще направим микс отгоре, след това ще направим и кремиото. Така, яйцата аз използвам такава мека кафява. Мога да използват обикновена. И го избивам горе-долу на пяна. След като го избия малко, ще си сложа маслото с шоколада, какаото с брашното и последно ще ни влезат сухите съставки, които са ни слушани за припеченето. Имам какаови зърна, шоколади, аз използвам малко скъпи шоколади, защото трябва да ги разкарам. За това. Вижте как става. Вижте как става гъсто вече. Намалявам го. И ще налея маслото с шоколада. Намалявам го и слагам изцяло брашното и сухите съставки. И добавя вече шоколадите. Ето консистенцията. Това влиза за да пече. Така, ще направим едно бързо и хубаво кремио. Шоколадово кремио с зърна тонка. Имам равни количества сметана с мляко. Пускам да се загрява. И сега ще не стържа 2 зърнца тонка. Тонката може да намерите в магазините Зоя и в онлайн магазини, където даже мисля, че Елица Божинова в магазина си има онлайн магазин за шоколад, така че и там може. Си настръгам цялото и оставам да заври. Реално кремиото представлява кремен глез с шоколад. Чакайте да ви покажа как изглежда отгоре. Разбърквам си го. И оставам да завари. И имам жълтъците с захарта са тук. Ще си ги разбърка малко. И имам шоколад. Аз пак съм от този си изимам 72%, който ми е на Валрона. В Англия съм скъп. В България щоковик. Това ми е завряло почти.
завира, наливам към жълтъка. Разбърквам го хубаво да го темперирам. Така го загрявам и го връщам обратно. И тук точно е 1, 2, 3, 4, 5 и вече кремито ми е готово. В смисъл, искам да не ми е много... Трябва да ми е 80 градуса. Не 80, 70 и нещо трябва да е. Мене ми е 80, значи ми е перфектно да... Доста повече отколкото трябва да ми е. Изсипвам го при шоколада и ще го пасирам. Пасирам. Вижте какво мазало правя само.